Сега ще питам много готино въпрос, че няма какво да си притесняваш. Е много сложно. 4 минус 2 колко е? 7. Не, изобщо то е едно въпросче. Така, въпросът ми е, ако сега си спечелиш 2000 евро, би ги изхарчил или би ги инвестирала в нещо? Аз честно казвам, ще ги изхарча. Знам, че не е много умно, но ще ги изхарча. За какво ще ги изхарчиш? Кола. За кола, това си инвестиция в бъдещето, абсолютно. Добре, каква кола, примерно? BMW. За BMW би си изхарчила 2000 евро, ще стигнат горе-долу или? За някой смотано BMW ще стигна, да. Да, някоя смотано BMW, ама ще имаш кола да си караш. Това си е инвестиция в бъдещето, така че абсолютно си инвестираш. А за дрехи такива неща не би. Имам се достатъчно. Имаш си достатъчно, важно е кола. Достатъчно. Ти книжка имаш? Да, имам. Имаш книжка, но нямаш кола. Имам кола, ама не е хубава. Искаш нова. Добре, пожелавам ти с този изоспорт магически да ти се появи и кола. Като можеш да участваш, има предизвикателство в момента на изоспорт, можеш да качиш танц или песни или нещо креативно, в което се вижда изоспорт и можеш да спечелиш 2000 евро, ако ги тагнеш. Добре, благодаря. Добре, айде, чао, приятен ден! За да спечелиш 2000 евро, прочети описанието под това видео.